демо с мене. Кажи си името, ако може. Minecraft. Да, кръстил се Minecraft. Гениите. И ще играем Minecraft днес. Survival. Името ще бъде... О, да, добре. И. Чакайте да си включи звука, само че... Си няма да бъде, ще бъде случайен. Готови ли сте? Оф, пълна ме вдъл. Чакайте, да видя нещо. Сега очакваме само той да се включи. Как е? Как е? Чакайте, О! Мама къде? Ето го, Minecraft. То съм направил на бейсболизе. Защо не ти виждам името? Чакай, може... Minecraft, тя го удари. Защото от камера не може да виждат никакви име. Да. Айде идем да берем малко дръвца. Ами аз съм започнал. Да, този пич до мене, който седи и ни дава съвети. Ники. И ние му викаме Коко. Който сега му даде ще даде бой. Аз съм качвал и с него 2 клипа. И само толкова. Защото той се ги гаваше. Виж го пищи като момиче. В един епизод, когато не го е качил, каза... Какво стана бе? Заби ми. Заби ми бе. В един епизод, когато Ти млъкваш. не го бяхме качили, той падна в едно такова в пустинята, в една дупка. Колкото ме бухна. И тогава като се скачи и каза бой, аз го ударих и той падна още по-долу. Иска да кажа бо и той ме бухна. И след това моя приятел, който също снимахме, го наби. И го уби. И го преби. Не ме уби. Ами аз ще те убия. Аз взех, чакай да ти го дам. Чакай, Minecraft. Чакай, върни го на Minecraft. Ти моквай. Ти говори по-силно Minecraft, да те чуват. О, ябълка! А зомбитата включи ли са? Сега ще ти кажа. Да, на средно. Добре. Кога ми оправя таблета, си ги включвам я. Ако ще ми го правя, де? Да се прави бутон, ако не е тайна. Някаква тази врата, чакай врата. Млъкни! Да. Какво стига, бе? Много развалиш клипа. Нищо, човек, стига. На феновете няма да им хареса. Да. Пак му взе дървото. Не ми пука. Да, сега ви казвам, абонирайте се, харесайте клипчето, дайте му лайк. И набийте колко с мене после. Колко не ме удича, ще те ударя майката. Чуй ме, какво ти казах. Чух ти, бе. Зато внимавай. Те ли го демон, какво каза? Аз съм мил човек и обичам майките да правят. И колко след малко... Колко ме бута и след малко време ще пострада. Ще го изнесат от вкъщи с носилка. Ако знаете, защо са махнали това, къде са строят стенслотите и стълбите от новата версия на таблета се прибавя музикална кия, напишете в коментарите защо. И защо пишат в коментарите нещо такова? И защо са го махнали? Те откъде ще знаят? Ако знаят! Откъде ще знаят? Не предполагат. Си го развалял клипчето. Некъв може повече да говоря, не седи като някакъв неутрален тук човек. Човек, говори по-силно. Аз ще направя дървен кол. Защо тук не ви е къщата, бе? Виж кое е яко. Те се направя аз на нещо, ама ако не мухнеш, честно ти казвам. В един... Печка... Демо, може да ползвам такова... Подарявам ти го. Крафтинг. Подарявам ти го. Чакай, ела ти дам още нещо. Един подарък. Той се направи, ама нищо. Аз имам. Нищо. Нищо използва и неговата. Аз просто не го исках. Чакай да го гледаме. Ако не обирайте тук колкото са мои повече камъни. Ти мъкни и не ни давай идеи. Добре да човек, само ви казвам. И ти много идеи даваш. Крава за мен. Ми убия. Какво правиш, бе? Ние ще ми е на табета, мъс. Ние играем на табе.
Най-хубаво. Цачка на маршал. Майко, рукичката. Ето, че ни пуснаха и две бучета. То попадна във водата, човека се хвърли. И тя пристъква във водата. Ама ти да. няма да излезеш оттам обаче. Те даде ми нещо тази свинна. Да. Вижте инвентара. Не, много е далеч. И тук пускат ли са вече тия? Не! Ей, ти ще Тъпо е. остави там крафтинг тейбъл. Тъпо е само О, такова. много, аз си го дадох на тебе. Ама аз им друг. Чакай, отивам за ядене. Ти вземи още дървце. Вие тук от остров ще се махате скоро, Аз така ли? имам 17 дръвца. Добре, тогава не взимай. Ето я да изчезна. Това ли търсеше? Аз викам, що се обикаля. Ела, тука. В демо. Хъпни суровото месо, бе. Това е. Тука. И защо да го яде, като ще умре? От прасето. Или ябълката си И изяде. ще ви препоръчам, не като го пака в демо, да ядете месото от кокос. Защото Човек ти се опета напълно. казах Не от като прасето. тъпия в демо, както миналия епизод не искаше да го качи, защото умря, защото изяде Не, месото това не се е от случило кокошката. никога. Това не се е случвало никога. Миналия епизод го изтрихме, защото умря и се съживи там, където ни спална, беше много далеч. Да. Затова го изтрихме. Вангуича! Което очаквахме Идвай! само ние. Бе, това е някакво забутано място, човек, гледай. Ох. Нещо ми се пецака спида. Ела, лодки, айде, ни лодки хубавички. Къде си? Не направи. От какво дърво? Ти ще направиш опа. Ема, Къде си, бе? направете само една лодка. Минекрафт. Ти се качи отзад на Да, лодката. една лодка ще направим. Кой се управлява? Аз. Той. По принцип може и двамата да управлявате, ама който отпред управлява. Да, защото този, който е отзад не вижда хубаво. Да. Така го возих колкото. Който аз ти го казах. Но не знам защо не знаеш. Но не съм знал никога, честно. Мен така ми се е качвало кучето, което го... Аз си качих пак. Леко е! Бе, чакай! Говори! Не! Пусти нямам никакъв живот! Иде, че на 3 сърца демидж! Опа. И му... Вече това е. Бе, няма си ябълка. Бе, аз си вземам ябълката. Ама изяш ябълката! Няма ли... Изяш сега суровото месо от пиле, от Отпием много умно. От прасе, върках се. Айде, лодка да направя. Айде. Айде, че съм на 2,5, не ме удай. Дърви. Минекрафт, качвай се отзад на лодката. Къде си? Само на цъкни се едно се качваш Да, на... бе, Къде ти пише блок? Левел блок. Чакам се. Качи ли се? Качи се. Не се е качил. Качих се. Качил се, бе, качил се. Ето ти се возим в демо. Ув, Демон и Минекрафт се возят. Ние крав. Бе, знаеш ли какво чакай? Какво е? Малко бъгва и за това. Малко... Опа, мисля на те... Так много ти въгъл. Тая лодка ти я давам на тебе, аз сега ще сложа още на моя си лодка. Чакай, бе. Аз на къде отивам, бе? Аз не мога да управлявам лодка. Тая лодка е за тебе, Аз не ехо. мога да управлявам. Така не може. Удавих се. Ти скочи от лодката. Да, защото не ми трябва. Ма вземи лодката, управлявай я и следвай Ув, Демон. Няма, ще се возя с теб. Не с мен! Той направи, човек. Не с мен, че се земя. бъгва много човек. Бъгваш се така. Аз сам не мога да управлявам. Е как да ти... Дай, аз ще управлявам, Той аз ще те знам как. управлява. И всъщност това ще бъде даже края на първи епизод. Защо? Съжалявам, че е толкова кратък. Защо? Даже с малко наистина ще приключим. Защо? Айде, бе. Защото така... Айде, чао, аз вече дадох газ. Чакай, бе, бати. Чакай, бе. Чакай, мале. Вени, ар този епизод да не го кача. Човек, защо така не мога, то сме го снимали, ще го качим, човек. Вау! Айде. Вау, чакай, че лодката ми. Къде отиде, бе? Ако не е, че къде отиде, Ув, Демон казва. Аз те виждам от тук. Чакай, бе. Дай да не умреш, Коко. Опа, извяй. И това ще бъде края на първи епизод. С Богом. Така. Той си стана тук в лодката, то.